Здравейте хора, съм Марти и днес ще играем без клуб менеджер. Не съм снимал отново цяла седмица, значи пора ми е графика, както знаете от предишните два клипа. Съсипвам ви с тези неща, но съжалявам, наистина е така. Ето че и вече ще ви кажа едно нещо, което е сигурно. Ще качвам клипове само в неделя. Всяка неделя ще има клип. Без изключение. Мисля, ако успявам. Надявам се, че ще успявам, това все пак е цял ден свободен мой. Освен тези тъпи домашни, които трябва да пиша. Така. Нека да започваме. Не съм влизал в играта от една седмица, което е много лошо. Остава един ден, майко. А за 8 дни ви съм го слушал, бе. Добре, мисля, добре. Значи, ще се опитам да влизам повече в играта. Примерно, през ден, но няма да играя мачовете, ще ги запазя за клип. Ако имам клип през седмицата, мога да направя, но не ви обещавам. Най-вероятно ще е всяка неделя. Може и някоя събота да направя клип. Дотърпив. Така. Добре. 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 Менеджер Къп, хаштаг 30, да. Айде на Word, да ги видим всичките, да ги вземем. 211 милиона сме вече. Имаме контракт. На плеер. Айде, 7 звезди! Охо, 7 звезди ще е. Майко, 7 звезди контракт ще имаме. Айде, супер. Кажем, че ще е някой много добър. Серхио Агуеро, 25 годишен. Айде! Толкова вдигаме 90-ка задължително. Така, няма място. Кой ще ходи? Кой ще си ходи? То някой. То. Добре, продаваме го. За 2 минути. Вау, добре. Добре, продадена. Ще направим един матч. Съжалявам. Просто... Добре, ще се опитам два. Не знам. Ще видим според времето. Сега 7 вечерта. Така че. То клип веднага трябва да го кача след като го снимам, така че. Добре. Ние всичко видяхме. Добре. Започваме. Играем срещу Аячо. Да, само един матч ще. Просто и сега нямам време. Трябва да ходя да... Така. Просто така. Нямам време. Искам да видя защо Люкшо още е контуз. И защо Клерк? What? Ама... Ой, Суарес го пускаме тук. Пускаме Агуеро. Ма чакай, аз подписах ли контракт с Агуеро? Не. Невероятно, ние не подписваме контракт, тръгваме да играем мачо. 5
5 минути вече от клипа минах. Как? Ето го бе. Мали, този човек струва 36 милиона. Хайде контрактваме го за 5 години. Усваря с другата година пенсия. Супер ни дойде. Агуаро. Така. Нека да започваме мача. Ще пускаме Агуаро. Сега този мач е титуляр. Тоест дебют. Чакайте, извинете ме. Серхио Агуеро. Влизаме на място на Еден Азар днеска. Много трудно. Не знаете. Така. Поне някак ги ковкаме. Но следващия клип пък може и да е през седмицата, примерно във вторник да го направя след 2 дни. Да направим някакъв тон склад. Тоест да не играем мачове, да си направим отбор. Като трябва да го измислим, да го подобрим. Сега нека да започнем този мач. Да набиеме Аячо. Не. Хайде, хайде, хайде. Мале, как е, спасибо, брат. Така. Айде, айде, айде. Изнесете малко. Айде, пединки едно. Айде, момчета, момчета, хайде. Глед, защо Клерик и Перес постоянно си подават? Айде, Бензема. Пробиваш, ай така. Браво. Ех, Перес. Айде, го разуми. Не става. Ето, сука, започнаха пак да ни разиграват. Агуеро нищо не направи до 37-та минута, не е докосна топката. Браво тук на защитника, справи се. Хайде, хайде, хайде. Давай. Силба. Въркаме първата част. 0 на 0. Е резултата. Между футболен клуб Барселона и аматьорски клуб Аячо. Хайде, момчета. Утра атакинг, което е атакинг 2 тук. Добре, корнер. Ензо Перес центрира. Айде, момчета! Без да ме фалт. Не трябва втория матч такъв равен, бе. Мисля, че втори матч е равен. Ще го направим. Айде, браво, бе, Луис Суарес, бе. Браво, бе, момче, бе. Браво, бе.
Хайде, хайде. Добре, покривото даваме. Абе, чакай, аз забравих да натисна. Да го направя на Дефенсив 2. Рафиня. Хайде да напред една сит. Точно така. А, 30 минути до края. И нали да направим някаква смяна. Един Назар ще го пуснем на мястото на Карим Бензема. Не бе, ние... Лъжо. Така. О, много са изморени футболистите. Най-изморен е Денис Суарес. Ще направим ето така. Ми сваля. Не става, не става. Минора 7-3 ще играеш. Моето момче. Айде кик това. Добре. Чайби. Хайде, хайде. Добре. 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 Така. Съм се и трета минута, едно на нула. Последните минути само да не ни вкарат. Айде, момчета. Добре, айде бихме. И победа. Победа. Ми това ще е края на този клип. Ако ви е харесал, дайте лайк. Дано ви е харесал. Ами, дайте лайк, ако ви е харесал. Споделете, абонирайте се и до следващия път. Чао, чао.